Йоанко 923, ей ся аша видите. Хеат Хънтър, намирисва ми на малко хакерско. Донзелие, админе кикни ме още един път и ще видиш какво ще ти се случи, че хакна MX мода и после че стана админ и че видиме. Найтрънар, да е багарбати якит. Кво се правеше тука ти реафлъка, 2 админа 3 хака. Космия сала катеричка, ей хак шибан. Мевере Карлово, голмия хак е той първия вашия ле, а той умре как така. От себе чичко тревичко, да ви се изпикая на гробовете. Но усуеару аз заб 2 точки ппп и воз, бати хака глава през стената дали да го бан. Да бед бой, е това секси е хакер. Смървка, найтмер педел да умреш дено мама ти циганска да еба маха и хака векенев. Думбас брутал, той е хакон изе всичките. Ралфа, без хакове не можете, давай еба в смешнивите. Стоп, мозъка ми е пален с годлайк. Рънър, 2 якли ти е спида. Жените дупчас, мистериозен ебдераст. Гриди, ти си хакер от класа В пишлеме. Крайслер Иван Божа, даш жбан на цитерите. Даркбой, аз когато путка съм видял ти си бил в скайп. Есът са загрявка, ник не съм хак, не ме замаглявай. Немам равен, хаковете. Пича, някой знае ли че аз сим прио? Спиридон, гук сгаси от на машкати. Спарки, аве какове овош сървар цитерски. Ланселот, на майка ти птоякта. Уида от деят, ейца валкер що ме надмина в маптопове педел. Спарки, гук си мацит. Шарлатан, тъпие наупим много таб бе хора. Агагага цес, сине много лаги тука. И фует, 2 си ашете сагна бот. Даркбой, внимавай как говориш на баща си. Just Pro, кой исак да види таен проходо? Колект, кажете как се минава Леадер Джъмп векорви. Играта, това ли е CS скачане? Спиридон, гасите мажмуни се да ви ебам. Спарки, кокете фанем кръв кесерес. Смърфа, факен читак. Прокуратура, да ми ядеш гъза. Ловеца, мани хакове. Хусварна, падал нещастен майни хакаве. Логин, да, той е хак. Шейкя, някой да разкара той е хакериста. Лейбала, стори ми се че чух спит. Нуп, свала цитер. Админбан Даниел, Ризън цит. ЦПРП, ало и на цитер, ало. Добермана добри, момиче ли си? Яш ми пелетата, а Ребека да сте. Ламе 2007, нали ти сложих ножо ха-ха-ха. Шоки, магма, да глас дали сим про. Шоки, магма, да гласа дали сим про. Да резулт, аз маняк ли съм? Тиреда. Ток по тялото, мале е пълен калитаро. Let's go, ей топал носи с хакеристие. Strange things always happens, аюдел курат с маят и стара. С пищова в ръцете си умра, аз изключително много обичам животните и никога не ги наранявам или да им причиня болка. Дирко, ей говно махай хакаве. Ванко, Ванг 9 ти си пален хак през стената ма цепи гаси. Бразилеца, аз ли да го бани ли ти? Хейт ламерсок, излекво седиш сам с куфаруе. Да ни то, той има на тъй пален хак. Гледа си оръжие той ли земята и ме убива? Фреш простак, дрънки бан ли ти се яде курво? Кили, пишлеме. Няма смисъл, хака е слал. Слаб съм, хак е тозве. Блек Джеки на търа хак бе банете го. Слаб съм, що не ги банте я хакериве, педал. Чичо Джими, яш грената е. Енсиферум, лажняни хакове, машкави в гъза педали прости. Алибана, инут хермани хакаве гей педераст. Руски, грубаря с хакве. Джон Ричмон, двата изгоинг крейзи май актив устада иба. Блек Кет, той е моя хак. Спарки, ламжага си. Абе цитереререй. Крайслер Иван Божа, има ли цитери? ДФГ, пцува хакобан. Ла, епич ти си ебати лакера. Маняка 99, хакери мъна. Друид БГ, и на търа не ми викай ламер, щот напиши топ 15 и виж ти колко по-напреде сам. Прожако, някой ако иска клан про, долна черта, килерс. Сченок да не, цитерт педерт. 144-бодителя къв е то амаб бе къде се катери? ХС про, заклевам се не сам хак. Ръсъл Станчо, аз сам мъдър помниш ли ма? Мадура. Канчета, вие бавен ли ме виждате? Хиппо, кафе смисъла на това мап. Ани Сашко да бъде вил, как се казваш ти?
ски ряза. Ей, що 220 ми е лесно, а 221 не мога? Супер проплей, аре си я ви ебах мамата. Сладурчето си. Тате нещо изобщо не ми се играе, ама ще играем ли? Деве велче миска, майката и хакш. Бастунски, тя е хакер. Daredevil, ще ти кажа, чули си малехак. Фен Наполио, секси маце мамахаха. Мата, къда ти умре фамилижата. Бармана, да уеда той яеха. Полудявам, майка ви да и бама не те хаксаве. Денокс, ей го айма. Мюзик мастер, двата маниха къпълъса. Перформанс, хуйлайнер. Луди рак, я ей ти си с хак. Ескобаро, епичай да правим трикова. Кампи, на фъсата повалве хакерче. Емпорио Армани, не лъгве. Аз сим си с хак внимавал те. Ома гъба си хакери там я ногама. Да ви ебам машката цитерска.